И здравейте, приятели от VBOX 7 и YouTube, аз съм Олърсон 15 и сега ще ви покажа как, ако умрете на синглплеер истинно оцеляване, да не ви вземи итемите. Значи, пускате си първо, нали, да можете да читвате и в чата пишете Game Rule и Keep Inventory беше. И слагате 3 отзади. И сега, примерно, събираме малко и работи там, които и да са. Събираме, а не толкова. Качваме се на някое високо място или за да тествате. Качваме се, примерно там, тук отгоре. И ще скоча. Тук не става, ще се кача по-нагоре. Тъй нагоре, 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 нагоре. До тук падам. Просто пиша кил. Ето, умряхме. И итемите са още в нас. Като излезете и влезете, нали, в той, и като умрете, то се запазва пак. И пак се оставате така. Благодаря, че сте ме гледали. Който ме е гледал клипа, дано да ви